Знаете ли, че един от най-големите апостоли първо е бил гонител на християните? Представете си човек, който преследва християните, човек, който вярва, че защитава истината, докато всъщност воюва срещу нея. Този човек се казвал Савел. Той бил образован, строг, ревностен и убеден, че новата Христова вяра е опасна. Затова тръгнал към Дамаск, за да преследва още християни. Но точно по този път живота му се променил завинаги. Според Новия завет внезапно го обгърнала силна светлина. Савел паднал на земята и чул глас: Савле, Савле, защо ме гониш? Това бил моментът, в който гонителят срещнал Христос. Савел ослепял, но понякога човек трябва първо да изгуби стария си поглед, за да види истината. След това той вече не бил същият. От Савел се превърнал в апостол Павел, един от най-големите проповедници на християнството. Човекът, който някога преследвал вярващите, започнал да пътува из целия тогавашен свят, за да разказва за Христос. Той основал християнски общности, пишел послания, насърчавал хората да имат вяра, надежда и любов. Затова го наричат апостол на народите, защото проповядвал не само на един народ, а на всички. На иконите апостол Павел често държи книга, символ на негови послания и мъдрост. Понякога държи и меч, символ на Божието Слово, но и на мъченическата му смърт. Неговата история е силна, защото показва нещо много важно. Никой човек не е изгубен завинаги. Дори този, който върви в грешна посока, може да бъде променен. Дори най-твърдото сърце може да се обърне. Дори гонителят може да стане апостол. Историята на апостол Павел ни напомня, че Бог не гледа само какъв си бил вчера. Той вижда какъв можеш да станеш утре. И може би точно за това тази история продължава да докосва хората вече почти 2000 години. Ако тази история те докосна, сподели я. Някога точно един разказ може да даде надежда на някого.